Здравей. Здравей. Би ли се представила? Аз никоя съм. Ти кой си? Ти също ли си никой? Значи сме двама. Ма не ни издавай. Колко е страшно да си някой и като жаба мокра цял ден да казваш своето име пред възхитена локва. Добре. Любим сезон? Пролет. Любим цвят? Жълт. Планина или море? Планина. Джин или уиски? Джин. Ако можеш да се превърнеш в някое животно, кое би избрала? Сфинкс. Когато тя е, аз не съм. Когато аз съм, тя не е. Смъртта. От какво се страхуваш? Човекът сам е върху сърцето на земята, пронизан от един единствен лъч. Любим поет? Аполинер, Ботев, Вазов, Гьоте, Данте, Езоп. Да. И още много. Затвори си очите. Сега. Да, точно сега. Представи си, че се намираш в кухнята на своята баба. Същата, каквато си я спомнеш от дете. Затвори си очите. Баба ти седи на масата срещу теб. Поглеждаш лицето й, изобщо не се е променила. Не говори. Просто се гледа ти в очите. Тя взема нещо от скута си и го поставя на масата. Това е кутийка. Как изглежда? Малка дървена с метална закопчалка. Да. Така. Това е. Вземаш кутийката. С коя ръка я вземаш? С дясната. Спокойно. Каква е на пипане и на тежина? Гладка, не много тежка. Сега отваряш кутийката. Какво има вътре? Брашно. Има брашно. Благодаря.